Мамка му пак не става. Ще пробваме пак. Пуши ми се. Нали ги отказа? Нервно ми е. Пуши ми се. Тук някъде трябва да има цигари. Къде са тия цигари? Спокойно бе, Йоси, нищо не е станало. Ето ми. Права си. Като не ми става какво да стане. Оф, спокойно. Аз ти казах, ще пробваме пак. Внимание, тютюнопушенето причинява сексуални проблеми. Сега пък огънче няма. На мен пък краката са ми студени. Това вече е друго. Чувствам се малко по-добре. Чакай. Чакай. Как мислиш, Мария? Дали цигарите наистина успокояват или това е само внушение? Не, мисля, че наистина трябва да ги откажеш. Извинявай. Моля ти се, хвали тази цигара. Не си. 2 месеца, Мария. 2 месеца не мога да го вдигна. Моля те, Йоси, престани да мислиш за тези глупости. Престани, моля те. Просто си афектиран, поне за момента. Всичко е от работата. С тези планови проекти, които ги почнахте и не се знае кога ще ги приключвате. Още 2 седмици остават. Ако искаш да го направим пак? Да. Мария?